Процесът по удостоверяването на машините за гласуване ще приключи в периода 24-26 май. Това обяви служебният премиер Главчев преди началото на заседанието на кабинета. От Министерството на електронното управление са гарантирали за това. Министър-председателят коментира и казусът с увеличението на пенсиите, който нарече предизборна пушилка. Изказването му беше по повод притесненията, че пенсиите няма да бъдат увеличени с 11%, както беше решено от парламента, а с 10%. В крайна сметка, НОИ реши актуализацията да е 11%. Основната ни задача, както знаете, като служебно правителство, е провеждането на прозрачни и честни избори. И всичко върви по план в този аспект. Имам уверение от Министерство на електронното управление, че графика се спазва. Удостоверяването на съответствието на машините върви по план. Екипите работят и се очаква в празничните дни от 24 до 26 май да бъде приключен процеса. Вчера всички станахме свидетели как още една предизборна пушилка беше разсеяна. Става въпрос за размера на увеличението на пенсиите. Вчера Надзорният съвет на Националния осигурителен институт взе решение размерът на пенсиите от 1 юли да бъде увеличен с 11% и то в съответствие с всички правила как се определя размер на пенсии и кой е органът оправомощен, за да извърши това. Не може и пенсиите на хората да са предизборен плакат или някакъв друг вид агитационен материал на политическите сили.